Здравейте! Това е нашия втори гост в предаването на Радио Бинар, изповедта на Яростин Зезола. Веднага искам да го попитам, вас кой ви покани? Вие? Не си спомням, но... лесно ли ни намерихте? От кръстовището направо и надясно. Радвам се. Това е много... Браво. Оправен сте. Може би ви е известно, че тук споделяме теми, случки. Вие какво ще ни разкажете? В днешното предаване е посветено на темата за голямото преместване, в което вече всички сме участници. Вие какво бихте споделили? Имате ли някакви впечатления въобще? Да. Аз се занимавам с науки. И моето впечатление от голямото преместване е свързано отново с Яростин Зезола. От когото намерих следи наскоро край Босфора. Много често го чувам в това предаване. Аз ставам суеверен. Имате основания да бъдете суеверен. Да. Пък и толкова близо до Босфора, все пак е близо до нас. Да, аз бях останал с впечатление, че Яростин Зезола е от Централна Европа. Да. Но оказва се, че има следи от него, от неговото присъствие, край Босфора, което не е Централна Европа. Има, например, край Румели Хисар, един гроб на имам, върху чиято плоча има преплетени, като в арабско писмо, инициалите на Яростин Зезола. Което според мен показва едно от две неща. Или османците са намерили някакви следи около Будапеща от Зезола и са ги върнали обратно. Когато са обсаждали Будапеща, предполагам. Да. Или самия Зезола е бил до Босфора. На мен ми идва нещо друго, но не знам дали знаете, но по времето има един изобретател. Урбан, там, както и да, няма значение. Той е направил един от големите топове. Точно за него говорим. Ето, знаете. Да. И всъщност е стрелял с топа. Да не би пък това Урбан да не е бил този Зезола, за който всеки говори? Напълно е възможно. Урбан, защото сега Зезола е градски човек, нали? Да, Урбан, нали, означава град. Град. Напълно е възможно. От урбанизация, предполагам. Казах ви, че се занимавам с науки. А колко науки познавате? Наука за човека, наука за природата. Много. Ама някой ви е запознал с науката или вие сам? Не, на ежедневна основа. Ежедневно се запознавате. Да. Така, значи на този гроба на този имам има тези иероглифи, които говорят за... Тоест, очевидно, той се е премествал също. Аз исках да направя връзка с голямото преселване или преместване. Преместване, да. Според мен това е един от тия знаци. Един от тия почти невидими знаци, които всъщност ние не се научаваме да четем, а би трябвало да се научим да четем. В контекста на това, трябва ли ние като се местиме, примерно с градския транспорт, винаги да оставяме знаци, защото някой ден могат да ни изследват, например? Или в метрото? Имате ли някаква идея? Науката какво казва? Не знам. Науката не знае? Не. Интересно. Добре. Но той пък е имал тази досетливост да го прави, все пак. Ако го е направил той. Много помощници? Много е възможно да имал помощници. Много е възможно самия той да не е бил въобще там. Много е възможно това да е просто знак. Да, може да е просто знак. Може да е просто един вид семиотика. Да, знак, той не е там. Много интересно. Радикално разместване на значенията. На пластовете. Да. Но... Така като ви слушам, се радвам, че не се занимавам с наука, защото много е сложно, все пак. Сложно е. Да. А вие диплома имате ли? Редица дипломи. Сертификати, дипломи, почетни знаци, значки, ленти, пощенски картички, подложки за бира. Това сигурно през конференции и симпозиуми, предполагам, сте ги събирали. Основно от симпозиуми. Да. А в хотел? Ходили ли сте така? Ходил съм, да. Наскоро в Косово даже бях в един много хубав хотел. Косово в хотел? Да. Това е уникално. Имаме новина. Човек се връща от хотел в Косово. Да, даже си мисля, че там също има следи от Зезола. Аз говорих тук с един от вашите колеги и сътрудници. Имаме такива, определено. Да. Имаме. За евентуално присъствие. Всъщност, защо говорим за Зезола? Каква беше връзката? Дори аз не знам, но така започна разговора просто.
Така започна разговор. Голямото преместване. Голямото преместване, Зезола. Каквото си изберете, за това говорете. Според мен има следи от Зезола и в Косово. Да. Там има така преимуществено така битува съзнанието в момента, че хората трябва да имат възможността да се развиват свободно. Интересна идея. И според мен това са едни привнесени централноевропейски идеи. И според мен това е пряко наследство от хора от кръга на Зезола. Самия Зезола може и да не е бил отново. Аз всъщност никъде не съм виждал следи от конкретното присъствие на Зезола. Само знаци. Аз друго. Защо става така? Ето ние сме в България. Предполагам в София, ако не се лъжа. Да. Нали? Босфора е отдясно. Отдясно, ако го гледате от Хасково. Гледам го, ако както съм застанал сега. Гледам го от себе си. Босфора е отдясно. Отдясно, да. Косово отляво. Да. Има ли някаква връзка? Ние сме, както се разбра, в средата. Между Босфора и Косово? Между нас, Босфора и Косово. Всички заедно. И Османската империя. Ето това исках да чуя. Точно. Да е ли очевидно? Да. Всички виждате, човека се е занимавал с наука, изследвал е процеса. Науки, извинявам се. Виждам някакво детенце, вероятно и не го изследвате, сигурно. Не го изследвате. Добре, тъй като в предаването имаме навика на хора, които са симпатични, вие сте определено един симпатичен човек, да подаряваме предмети, неща, каквото си решиме ние. Пък съм чувал, че дълго време сте се опитвал да свирите на барабани и там някакви... Истина ли е това между? Вярно, да. Успешно или няма значение? Какво е успешно? Няма значение. Важен е подаръка. Екипа на предаването ви подарява с тъга на сърцето, смея да го кажа, един стол, който да го използвате от време на време. Той е за вас. Ето да го видят зрителите и слушателите. Това е стол. Даже си има емблема. Пише. Много ви благодаря. Той е Марков стол. Да имате предвид. В смисъл на Крали Марко. Да, в Косово. Крали Марко. Правилно. Може да ходите с него в Косово. Ще ви приемат добре. Много благодаря. Да. Това е за вас. Довиждаме. Мерси. А сега тръгвайте. Добре. Със стола.